Вчера на срещата говорихме за среда, посока за хора, които не искат просто да оцеляват, а да изградят живот. Радвам се изключително много, че имам възможността да съм днес тук пред вас. Казвам се Иван Стоев и съм на 38 години. Започвам да усещам, че това, което изграждаме, е повече от бизнес. По-скоро е среда, в която човек започва отново да мисли, да усеща и да живее по различен начин. Мисията ни не е просто да продаваме продукти, а да провокираме хората да си задават въпроси, които твърде дълго са заглушавали. Заедно решихме да развием една мисия, именно да провокираме хората да мислят по малко по-различен начин. Това ли е живота, който наистина искам? Защо въпреки усилията вътрешно усещам празнота? Какво би станало, ако започна да живея не от страх и оцеляване, а от посока? Разказах и за мой приятел художник, който още на 3 години е знаел, че иска да рисува. И честно казано му завидях, защото огромна част от хората цял живот търсят отговора на въпроса «Кое е моето?». Целта е да провокираме хората да мислят в посока как да създадат своето здраве и как да реализират своя професионален капацитет. Има един приятел, който е изключителен художник. Казва се Мирослав Йотов. И си спомням, когато веднъж си говорихме и го питах: бе, ти кога реши, че ще станеш художник? И той ми каза: аз това още на 3 годишна възраст знаех, че ще съм художник. И от тогава просто си следвам пътя. И аз тогава казах: знаеш ли какво, много ти завиждам. Защото ти още от малка детска възраст си решил един голям въпрос, който повечето хора имаме, именно какво да правим с живота си, така че хем да ни е приятно, хем да го правим от позицията на това да излъчваме действително сила и посока в своите действия. И всъщност това, което правиме тук, е именно и в тази посока. Освен за здравето, ние много се стараем да изградим една среда, заедно с Танчето, с Ани, с Христо, среда, в която да подкрепи, да помогне на хора, които по някакъв начин именно това нещо търсят, да разберат как да го създадат и съответно вярвам, че това нещо ще е полезно за всички ни, защото какво по-хубаво от това, човек да е щастлив, да прави нещата с огромно желание и естествено тогава той се получава добре. Може да видите картините на Мирослав. Действително, само човек, който живее от такава позиция, може да сътвори такива прекрасни шедьоври. Така че смятам, че това е част от нашата концепция. И за да я случиме, естествено, ние имаме нужда от качествен партньор. Може би точно за това избрахме да развиваме това, което правим с One More. Не само заради продуктите, а заради идеята, че човек има нужда от енергия, възстановяване, яснота и правилна среда, за да живее в истинската си посока. И може би най-големият проблем днес не е липсата на информация, а това, че твърде много хора са изгубили връзка с себе си и точно за това се опитваме да създадем нещо различно. Не просто компания, не просто продукти, а движение от хора, които искат да живеят по-съзнателно, по-подредено и по-близо до истинската си същност.